Здравейте, приятели! Много често ни задавате въпроса как стреляте на големи дистанции от трипод. Ето така, посредством този трипод заключваме пушката, долния винт, регулираме ъгъла, на който ще стреляме. Като сме установили ъгъла на стрелба, заключваме, мериме разстоянието, уреда прави сам балистика и стреляме. Сега ще ви покажа как стреляме на дистанция от 300 метра. Имаме гонг. Колега, вие нямате пропуск с този трипод. Какво ще ни кажете? Очарован съм от неговата работа. Както виждате, пушката с супресор и с уред, с монтаж някъде около 4, 7, 8 до 5 кг. Държи я безупречно. Имаме попадение на 300 метра. За да покажем дали работи, ще направим един експеримент. Само секунда. Снимаш ли, колега? Само секунда, колега. Да. Гонг. Тоест, дори без да прикладваме, колеги, всеки път, благодарение на Бог, това е възможно. Ако прострелката е направена при колегата Иво Банков, оръжието може и само да стреля, се оказва нещо, което до момента не бяхме виждали уникално резултати.